Не мога да разбера защо всички хора си дават парите за бензин. Вместо да си ограничат разходите, да карат електрически автомобили и средствата, които си ги отделят на седмична, ежедневна или годишна база, да си ги вкарат в недвижими имоти. Днес ми беше поредната сделка в Малинова долина. Благодаря на Мери от Делта 3, която ми осигури поредната перфектна сделка. 20/80 в сграда на ММ. Съвсем скоро ще ви покажа и проект. Апартамент с гараж. 20% днес, 80% след година и половина-две. Естествено, това ще ми изкара пари. Сега ще си кажете, чакайте сега, пазара не умря ли? Умрял е в определени стадии или ако не намериш подходящата оферта. Аз заради това работя с брокери като Мери, за да намира подходящи оферти, които са с минимален риск. Винаги в инвестициите има риск. Не може така и заради това не работи с хора, които не могат да губят. Защото едно е да загубиш 1000-2000 лева, друго е да загубиш 100-200 хиляди евро. Затова работи с професионалисти като Мери, за да може риска да бъде минимален. Тя разбира всичко от Малинова долина, от първата до последната сграда, познава всеки един инвеститор и знае къде е подходящо да се инвестира. Заради това, чрез нея съм си взел вече 3 апартамента в рамките на няма и 2 месеца. Благодаря ти. Ако някой се интересува за оферти в Малинова долина, може да ми се обади на мен, мога да оставя и линк към контакт на Мери, за да се консултира с нея. Иначе с мен можете да се консултирате точно за това. В кои сгради съм видял, какво съм видял в тях и каква доходност очаквам да направя след като се реализират естествено строежите. Някои от строежите са ми с депозити, някои са ми с предварителни договори, но като цяло финализирането на сградите ще се очаква до година-две. Това е хубавото на недвижимите имоти, че те ти придвижват парите в бъдещето. Днес изкарваш пари, които след 2-3 години ще материализираш, но поради инфлационни процеси ще изкараш доста повече. Ако се интересуваш и от други неща, свързани с недвижимите имоти, знаеш как да ме намериш. Успех! Аз отивам да се почерпя с 1 литър бензин за успешната сделка и днес. Хайде до скоро!